готини момчета, луни, строители, но разбира се, знаеш ли как да карат безопасно. Пред вас Николай Вървицалиев, председател, републикански шампион, единственият българин, който участва във Формула БМВ. Общо взето много трудно ще намерите в България човек, който е по-добър и разбира се по-бърз. Виждате какви неща може да прави той със своята машина. И за пореден път излиза на нашата импровизирана сцена Бамбуков. Сега е момента, в който трябва да го подкрепите. Както преди малко ви казах, след броени минути Ники ще направи едно състезание с автомобил по избор между тези, които ще бъдат в категорията дрифт.